Здравейте всички, аз съм BestKiller.bg и с мен е един мен. Сега ще играем тук League of Legends Аран. Мен ми се падна слараката, той е с решето. Не лъж. Ти са новите герои между другото от тази седмица. Фри безплатните. Да бе. Ето тия са безплатни. Ганпланк. Сега Ганпланк е от безплатните също. Яна, Диана, Малфи, Много е Велкос. Велкос от техния тим. Не знам, велики биме. Абе ще играем до края или Сарен, че пуснем, ако не бием и това е. Най-лошия случай. Карай бе поне да играем. Ами заредили последните два. Първия, къде си ти под него и то Да, и на мен не са ми заредили тия. Джин. Сериозно ли бе, мадафака? Не. Защо баш Джин, бе? Кой е това? Кюин. Да, и айде. Фул фри тим са тия, ама... Ама Джин, ако знаеш го играеш. Или Вейкос, ако знаеш го играеш. Велкос... Аз знам как да го избегвам на Велкос. Абе аз ще ги стъмвам бе с сораката и ще ги... И аз ще ги бахта. Ай само Джин чакаме, ай зареди. Аз мога да хилвам целия отбор с лута. Чакай аз да си намаля звука, да не се слуша някакво. Първо ще си купя. Каталист of Ion са си купил. Аз съм прескоп първо на И ми даде каталист of... Това 225 кръв мисля като да и 300 мана. Чак, его Малфит. Неговата майка. Ще ти гората търсиш. Абе, ла е моето момиче. Охо. Беги. Беги от си ба майка. Мале. Педал го шо прави. Диана сега, какво стои там? Сега си ти да бега. Станаха го. I do my best work from afar. Я то Джин си ба мана. После знаеш, че на Диана ще я вземат първа. Дабъл, брат. Абе, не, да те пикам на Джина, да те пикам. Няма че много хил Джин. Между другото. Сега да го стънна малко на Малфиите. Много хил ти има, не мога да сваля. О, ес! Добре, само два асистенци, не съм взел ни кил, ни умре още. И къде си? Е модел. До кулата. Нямам хил, това е много тъпо. Трябва чакам да излезе хил. Бегам то много гнас. Как ще да го... Аз хилата мога да взема на то все едно, бе. Файте ме. Бе, виж го как бега. Така и. Не, това е хил. Не стане ще така. Добре, ще прави то хил, то не издава, бе. Той, че не му се гледа много къде такова. Добре, какъвто армор, де го има това, бе. Бързо! Взема нашата греши. Можеш да мириш напред, аз това иска да го взема. Отивай отдолу. Напълни си. Това ще съм напълня, ама. Кюин, как ти?
Та Кюин как искаше да ме удари с тъпата гарга. Ти пикам. Так си пикам. Yes? Абе, целият отбор имаме 4 кила, аз съм направил 3. Use mercy for weakness. Важното е, че имаш асистенции. Ако не бегат толкова, много трябва да оставя хел голема да ги има. Това не мога да тепа никога. Но много бега, бе, аз ще стънна. Виж го. Я бе кар. Та Яна кога измъкнаха целия хел, бе? Хел. Помпите го е. Не. Става Кюин, така няма да се разберем. Взимай, бе, Ганплан. Взимайте кръв, бе. Взимам. Do not confuse mercy for weakness. Сурак, гора. Не, че ги водим, това е найс. Да, аз съм направил 4 кила от 6. Аз мога да направих един аван. Мога те пък Да. това не е коментар се буду. Малко нещо на мишката, макар е. Кой? Моята. Ти не я чуваш, защото е от скайпа. Аз ако снимах клип, знаеш колко шумно се слуша. Мале, то Джин, сега как ще го побор. Велкос, нали? Добре бе, Жана, Яна да я, ама аз при Жана. Попи го сега, попи. То така се пише. Найс! Бей! No one escapes my aim. Ганпланка не си взривява буретата, после е бил силен. Йоу, motherfucker, тази тия карти. Та, Диана. Нека те ноки. Бей, малфиите шиба. Това много приятно е това. Това армор си купува 260 хилт 80. Не армор, е това се е кръв. Но виж го иначе, няма много айтеми. Той Кюин си мисли, че като си купи 1 милиард едни и същи айтеми, то толкова добра ще стане с тя малко стати. United, we are stronger. Това е да купуваш всеки айтем, това да гледаш кои са най-ефикасни тебе, ти знаеш твой герой какви са статистиките, за да знаеш къде да купуваш. Примерно на Сурака аз ability power трябва да има. Точно на това ти говоря. Аз е на то къде бех, е сто тука. Сер такси. Не мога да му кажа името някакво. Ability Power, като много високо, аз не купувах Ability Power. I only use one. Знаеш ли статистиките, ти знаеш къде да купуваш. Само ще така да купуваш. Мале. Е тук, ела при мен, бързо. То Джин мамка му дейба. Да, никой не хелпи, бе! Майка му дейба. Как ме подгони това? Виж, това му е много на сердас.
О, да не го убиме. Взех ти бро. Мали. Не? Faster than my arrow? Йоп, бегайте аз. Avalusa guide me. То джин, аз ще му ева майката. Аз съм една капча. 30 минути. Хилт съм. Дори... Найс! Аре, бийте го, Да, сега ще го убиеш, като си пуснаха билитите. Не, аз съм до тука. Аз не ли? Аре, ще го пусна. Swiftly now. То само мен ли стреля, бе? Така, бе. Добре, бе, добре. Нашите разбират как се играе, разбират нашите. Беля. Малфит. Не, хилт съм. Так, Опа, стън! Не, бе! стана, вама никой не ми се Peace requires a steady hand. Сайтем. Аз се живих, сега ще видят. Ето Малфит ме шътдаунна, нали? Да, То ти беля. вижте, Много гадно. аз да му покажа как се играе. Майка ти да еба Джин Брозен. Абе, иначе не се гледаш. Не. И така много, иначе много добре използвате улта. Давай! Не! Ето, дебеля! Кой рампейджер, педерас? Не да ме много като хилто на мен. Това го направих инче заради теб. Си използвах улта. Абе, не да си стреля, аз само му правя на ганпланка, така. Слушай, виж как не влиявам миличко, така да... Вика, сваляте, аз се влиявам. Нека бе. Ако някой гледа видеото и си каже, че тази Сорака е много добра, аз съм Сорака, да знаете. Само да ви припомня. Не, но хилт. Не се паля иначе, това. Мама ти дейба! Как избега? Бързо е, Жана! Жана, взимай кръвта, бе! Не, такива дашове факани не искам. Бег, изчезли, че този джин си пусна улта. И го прецака. Защото е много умен. Стой, бе. I always take the high ground. Не. Не да им блиндваш. Не. United, we are Хилт. stronger. Но той има нищо.
Не води много е. Да, 29 на 8. 5 кила имам добре. We are one people. 25 кила. An enemy has been То, slain. Ксертакс. Но ти боли свалите кулата. Да. Добре, че аз с 6. Не, силата го. Help. Ръв. Къде тръгна, малко? Върни! Удар! Айде, стига, бе, брат! Бегай. Нема... Това ти викам, брат, много е тъп това с джин. По-добре преиграй това. И вземи долното, ако искаш. Това ти търчиш така. Мале. Какъв спид съм си купил? 45? Знаеш ти, няма много яке. А, не. Shut down. Няма виж ги моите. Добре, ма то си купува един същи яйти, ако му питам аз. И то нека по 60 хил, Ability Power Double 15, kill. маната там, дека да Never really spoke. Стига е тази тъпа хубава в мен близко. Давай, пента! Хайде, пента! Ета, help motherfucker! Хайде, взимай пента, бе! Ей, То вземо пентата на пичага. живе много мощ. He told us their desires, what to build and who to kill. Faster Те than си my как arrow. много атаки пикат. Да, повърна. Виж ли си как много атаки пикат? Да. Do not refuse mercy for Godlike. Ей, той че нашия добър. Сертак след. Къде игра? Да. Аз игра с него си не умирах много малко. Това не умира много, ама няма класики игра. Там ги атаки помня. Стига атаки. Нали? Стига, такова. Аре, давай. Мега миньон. Да, добре, че имам спид. Аз не може. Давай! Давай! Добре, бе. Аз не го пише в коментарите пак. Стига, брат, ще там. We are one people.
120 ability power за 3 K800. Това още правиш. На Xertax ли? 5 метра ги пука. А. Добре, пичо, надявам се да ви хареса екипа. Ако така, абонирайте се, харесайте го и си следващия път.